Добро утро, мале. Какъв ми е гласа? В момента е някъде към 8 часа сутринта и ние отиваме на море и ще ви взема с нас. 22 юли сме, ще бъдем там 5 дни. И като цяло да, багажът ми, ето го, готов е вече, трябва да го затварям. Много ми е тегаво, хора. За първи път оставам Аро без нашите, без никой, смисъл самичке. Няма да бъде сам, моят приятел ще идва да го гледа, да го изкарва и така нататък. Но все пак ми е много тегаво. Много ми е гадно. Чувствам се, сякаш го оставаме така. Но няма да бъде сам. Но да, все пак е това. И ще ви снимам цялата ни почивка. И така, stay tuned. Е тук. Ще те изям. Отиваме да кажем чао и на другото куче. И тръгваме. Между другото, аутфит чека. Чакайте да ви покажа. С буквално всеки един път, където и да пътувам, съм с този на Карма. Най-удобен ми е за път. Той имам и розов, но този път реших просто на отиване и на връщане да пътувам с един и същ комплект, за да си спестя малко място. И като цяло е това за сега. Остава ми да си занеса само обувките в колата и да кажа чао на другото куче, което е там долу. Чакаме Никол. Каза, че трябва още 10 минути. И така. И другата ми принцеска, малка Снежанка, много я паднала кожата, изглежда много слаба, но тя си е такава, дебеланката. Хора, най-тегавата част на това да се ходи на почивка, мисля, че винаги е било това да оставаме животните у нас. Сега, както имам и аз куче, да, вижте. Откакто имам и аз куче, някак си е много по-странно. Чувствам се супер отговорна за него и така се чувствам сякаш съм безотговорна за това, че го оставям, но не е така. В смисъл, щом има вариант някой да го гледа, и то не кой да е, просто някакъв непознат от част от семейството, е доста по... така ти олеква, но колкото и да искам да го взема с нас, той е просто много малко в момента, много е лут и знам, че ще пречи много. Ако беше на 2-3 години, примерно, когато е по-спокоен, както е тя в момента, ще да е по-лесно, но не е. И като цяло, това е. Сега. Никол се забави с около 15 на минути. Лично, разбира се. Тук си редиме багажа. Нещо, Никол? Something to tell? Ще работя в колата. Ще обработвам. За вас. Прецакахме да седа по средата. И даже имам предложение поне по някое време да се сменим. И ти да седнеш малко по средата. Не. Няма как да стане това. Искаш ли сега ти да вленеш първа и аз да влена след теб? Майка ти, хора, е била нощна смяна. И сега ще спи по пътя и така. Oh, the sun is shining. Според теб ще ни бъде ли хубаво времето? Да, нали? Добре. Обаче не коментира дали Федоров е приел. По-рано заяви, че би се върнал само като министър, но Зеленски обяви, че наследникът му Евгений Хвара остава. Седнахме да ядем. Ето ни. Хапваме. Само Васко се цепи от колектива и не яде нищо. Ето ни. Къде е това? И така, отправката за картофи. Хора, ние стигнахме и сега си чакаме стаята да ни бъде готова, защото бяхме резервирали за 4 човека и аз последствие реших, че ще идвам. Мале, косата ми е пълен ужас. Разбра, че може да идва. Да, че ще дойда. Реших, че ще дойда. Трябваше иначе баща реши да дойдеш. И сега чакаме да ми оправят там леглото. Аз не знам какво. Времето не е с нас този път. Не е като за плаж. В смисъл сянка много има. Какъв плаж ще стане с това време, не знам. И това... Не? Идват.
Добре, това е нелогично. Добре. И така, чакаме сега. И да. Така, хора, ето това ни е стаята. Имаме, всъщност те са 2 стаи. Тази тук е за мен, мама и тате. Избрах си ето това легло. Тук ли ще спиш ти? Да, ето я с 3 легла, симпатична. Имаме си телевизор и тераска, където тук никаква гледка нямаме. Гледай тераската, бая добре. Ето. Друго какво? Това е на Никол и на Васко стаята. Те са в спалня. И тя има и туалетка. Омага. Ето ме. Ето я. И банята е ето тук. О, къде се включва? Ето я. Това сме. Банята е симпатична, душа е тук. За тези пари хора толкова. Като цяло нищо. Тръгнахме към плажа, но времето ни е просто отвратително. Вижте просто. Да, много ми харесвах. Толкова е яко. Тук има толкова коли, магазини. Мале, пас якото време, хора. Много е готино. Иначе сме се облякли да идем на плаж, което няма как да стане, но просто решихме поне да отидем да видим къде се намира. И една идея по-лесно утре. Но да, това е апдейт. В момента не мога да ходиш. Положението е много яко. Дойдохме с мама на море. Хора, ние излезнахме, и отиваме да търсиме някакво заведение да хапнеме. Аутфит чек. Вече сте виждали аутфита. Стрит стайл. Никола аутфит? Стрит стайл. Ето го. Ами аз, нали, майка ти не ми... Я чакай. Майка ти не ми се кефи, че така съм се облякла. Кроксове. Кроксове, разбира се. Утре ще снимам за тях. Панталона е там, но е много голям размер, за да ми е широкичко, хубавичко. Това е от 100 000 години от Сенсей. Покажи моя фул аутфит. И чантата е Трендио. Ето Симонка. Аз имам малката ми чанта от Guess, тези дънки от Трендио, New Balance, тази И Pull&Bear. ушите на Мончи. Да, в момента хора говорим дали са ми штръкнали ушите. Штръкнали са и ушите. Най-вероятно Ама пак е сладка. Пак да, пак си дуален разпен. Добре, браво. Айде. Ето я и майка ти. Тя спа до преди малко. Значи хора, взехме се сега от едно място, не му видях името, но представляват ето такива палачинки, които са между консистенция между вафлена фаника и палачинка. Много са добре, аз взех с шоколад и ягода. Никол също я апрувна. Да, преди да достигнем до ягодата. Много е вкусно. Чакайте, че търсиме сега Да. козуначени коменчета. Ето ни. Тук сме, разкарваме се. Хапнахме. Ядох калмари, обаче такъв цял калмар, се едно с пипала и работи. Аз бих му дала оценка 6 от 10, защото наистина не очаквах на това да има вкус. Някакси самата консистенция на мен не ме грабна. Много е странно. Като джапанка се усеща. Да, косата ми е зле в момента. И да, ето ни. Сега ще видим тя какво ще си вземе. Търсят някакви пълнени круасани. Ето ги козуначените. Да. Добре. Оправяме се да ходим на плаж, но времето ни Е много слънчево. това ни е времето. Супер е времето, бе. Какво искате? Времето е ужасно. Прекрасно е. Да, утре само не също даваха да е хубаво. Но утре също да е давали. синоптик Беги. И аз не му вярвам. Никой сега ще се оправя. Jump scare. Снимаш ли снимаш? Що се снимаш така наоборотно? Наза. Що нямаш камерка като моята? Не си ми купила. Ами да, хора, отиваме. За баба искаш ли една камерка? Да.
Сега си взехме да хапнеме малко. Ето това, с Никол си взехме и двете клуб сандвич. Имаме едни пързани картофи с сирене. Васко има кебабче там меню. Ето го. Имаме шейк, Никол и фрапе и две кафета ни излезнат 39 евро. Това е. Сега почваме да едем. Малко е тук. Тук имаме някакво леко включване. Отдавна се прибрахме и сега се оправям. Аз, Никол, вече е готова. Покажи се. Тук по принцип една рокля. По принцип има... Ей, аз я носех с колан, бе. Аз не съм взела колан. Я иди на там. Нямам такова безопасно и гладна тук. Това ще ми малко ми е странно. Се оправяме да ходим навън. Между другото, днес времето беше alright, доста духаше. Никол само се оплакваше, между другото, че е студено. На мен не ми е било студено. Хванах тен някакъв. Васко е доста изгорял. Няма да се показваш. Добре. Alright. И сега се оправяме и ще излизаме да ходим да ядем някъде. Хора, так му излезнахме. Часът беше 8:16, когато преди малко погледнах. Отиваме да си търсим да ядем. Аутфит чек, аз съм в черна рокля. Никол изкъпява рокля. Годи съща с рокля! О май гош! Ето ни, triplets. Отиваме да ядем. Днес времето беше окей. Духаше доста, но беше окей. И да. Днеска какво ви се яде, хора? На мен не знам какво ми се яде. Може би ми се яде пиле с ориз. На теб какво ти се яде? Айде кажете де! Не знам какво ми се яде на мен. Да ви ядат на сандвичи. Супа. Не съм много гладна. Аз почвам да огладнявам вече. Нищо. Ами ще видим хора в последствие какво сме си взели. И така, хайде до после. Адекватно е по-скоро да си казваме на здраве. Аз ще ги викна. Добре. Взехме си от едно място. Аз си взех ето такъв пълнен круасан. Мама си взе палачинки, такава като на спагети. Никол си взе гофрета. И така, сега ще правим тейст, после ще ви кажа мнението. Искахме да отидем до вчерашното място, от което си взех палачинка, но бяха затворили. И се надяваме утре да успеем да отидем до там. Здравейте! Так му се прибрахме. И ще ви направя един супер мини хол. Между другото, това място, от което ядохме круасаните, където ви снимах, не беше хубаво, в смисъл... Беше файн. Не бих казала и файн, давам оценка 4 от 10 за старанието. Нищо общо с Янко Пенкейкс. Нищо общо с Янко Пенкейкс. Хора, ако не сте ходили, в Несебър се намират Янко Пенкейкс. Препоръчвам Ние да Джанко отидете. го четехме едно време. Да, Якоб си им казвам аз. До все тая купихме си. Аз купих. Ето това сквиш. Сега ще го отворим да го видим заедно. Купих и на Никол. Ето това. Ще го отворя. Огромно. Това е 3 пъти хиксел. Купих и на Арло един лазер, за да го подлуда. На вас ще ви... виждате ли? За да го подлуда. И сега ще направим това анбоксинг на това. Избрах си сърце. Ето го. Мини. Love yourself. Always. И сега ще правим анбоксинг. Избрах си много кринч. Поколини. Ти имаш ли сърце? Не. Аз имам ли сърце? Да. Oh my gosh. That is my heart. Let's do the squish. И всички горе-долу. Не съм също. Хора, кажете ми дали е истинско Знаеш какво ще нидъл. стане сега в коментарите? Аз толкова коментари никога не съм получавала. Вижте, опаковката според мен е истинско. И аз казвам, че е истинско. Ето го. Ами готино е, ще си го мачкам. Ето го. И така, искам да мачкам и на Никол.
И това е за днешния ден. Мале, изморена съм, искам да си лягам. Добро утро! Станахме, отиваме на плаж. Днес времето е доста по-добре от вчера, много е топло. Окей, ето ни, Николина. Фит малко. Малко се чувствам странно, като съм облечена така, но си има причина да съм сложила това. Така че да, ето е Никол с новите ибански. Аз съм със същите като вчера, аз винаги нося само едни и същи. Направих. It's alright. Днес аз между другото мисля да хапна закуска, не да ям от заведение. Защо? Защото заведенията предлагат сандвичи и някакви работи. Sorry guys. И така. Днес може би ще хванем малко повече. Тен вчера хванахте. Малко изгорях, но... Искаш ли да се снимаме? Окей. Хайде. Хванахме си от плажа колко часа? Часът е 6 без 10, даже е доста късно. Никол и Васко си тръгнаха доста по-рано от нас. Сега трябва да се приберем, да се оправим и да излизаме. Няма да има почивка след плажа за нас. Но да, фанахме малко тен. Не мисля, че ще вали. Времето е май alright. Фанахме малко тен, аз ето тук изгорях. Голди и тя малко изгоря на капачките. И така. Добър вечер. Часът е 8:20 и нещо. Ние тепърва излизаме. Отиваме да ядем. Гладни ли сте? Не. Не сте гладни? Аз не съм. Аз съм много гладна. Нещо пак стомашните ми проблеми се обаждат чукат на вратата. It's alright. I'll get better. Аз бих хапнала, но не знам какво. Какво ти се яде? Примерно пиле с рис. Някаква манджа. На мен не се няма да има пилес. Няма да има, но... Пълни шуши. Дава се под найем. Искате ли да го вземем? Да. Добре, и така, аутфит чек. Аз съм с този топ. Много си го харесвам. Имам къси панталони. Как ти? Вижте ми новите красове. Снимах сега за тях една кампания. И трябваше по-рано да се Тя е приберем. доста кют си облечена. Другите са ето там отпред. Те не искат да се показват, но техен проблем е това. Отново си взехме от тези палачинки. Този път си взех с шоколад, ягода и банан. Никол, тя си взе чизкейк. Нямаше от това. От комбинациите от палачинки, които тя иска, и затова си взе чизкейк. И така. Добро утро, хора! Преди малко станах, часа някъде 9 и нещо, може и 10 да е станало вече. Дойдох на нашата малка тераска, е тук. Не виждате нищо, се тая. Да си пия кафето и трябва да се оправя да ходим на плаж. Казваха, че времето днес няма да е много окей, но за сега е. Ето вижте. Ето така е. Има облаци, но е слънчево. Духа си повече, но няма проблем. Вятърът няма да ни спре. Hello! Взех си да ям. Хапки си взимах. И с Никол си взехме пак от предното заведение шейкове. От предния път бяха по-хубави, този път ни сложиха повече мляко. Хапките не са лоши. И като цяло, да. Мама е тук с мен. Упс. Печеме. Sorry. Печеме се, иначе. Всички светли са на сега. Днеска много духа. Искаш ли нещо? Поздравям всички гости, да ви е сладко. Хора, прибрахме се. Много сме си щастливи тук с кучето. Ето ни, ето го. И тук завършвам този влог. Надявам се да ви е било интересно и до следващия път. Чао, чао!